Чакай, аз ще видя. Не стане това. Това е топката. И тази снимка е после 40. Дамянчо, готов ли си да отговориш на няколко въпроса? Готов ли си да отговориш на няколко въпроса? Мнението ми е да отговарям пред журналисти. До тук как сме? Не са много големи. До тук как сме? Малко се притеснявам от камерите. Няма камера, давай, до тук как сме? Екстра е всичко. Малко сме бавни, ама. Нищо. Бавния ми изпреварихме 3 свързки. Те, защото са аматьори. А ние сме толкова профи, ние че... сме професионалисти. Да. Дай по-полека само. Ако искаш на това да говорим как сме. На после супериор, като се върнем. Ага. Става ли? Става, идеално. А, Гринчо? Става. Всичко става. Всичко става! Ти се отворил на цяло. Бути му... Няма да бутам нищо сега. Точно. И двамата отдолу с фотоапарати стои. Горе ме стои, прави телефон, за да не видим. Добре. Ничего. Малко го фана гришите обаче. Какво да казвам сега? Оля! Ке паса, умбре! Бенга. Или както се казва по-нашенски. Оп! Гринчо, до тук добра. Екстра сме. Колко екстра? Почти не остана. Той змей ще изводи ли последното яко въжи? Тренирай си го преди това и ще си го правиш. Тък му си мислехме, че сме свършили. Айде, какво стана? Катеренето. Въглата къде отиде? При брахи. Ти пили? Не. Не си ядеш ушите.
знам да обувам ли обувки или не. Аз ги обух, но мога по обувки да тръгна. Аз мисля, че... Я ще пръска, я затръгна, я ще пръска с този капкичи тук. Ти ли ще тръгваш? Това е за трактора, за черници. Сега мога да говориш разни работи. Left looks good. Like that little, Да говоря. that little И нещо, колко си side in жаден. there. Не се опаквам от Alcove. нищо. То не остава, ама гледам къде е горе. Айде, стига. Стената няма вече. Стената е реално, то остават и дето. Само и това остава. Да е лесно да се са 20 метра. Ма след това... Леле, мале. Това не е върха, Войчо, не се радвай. Айде, давай. Where are you from? Argentina. Какво ти казах, че? Идвам и се качвам. Айде. Е там. Аз те чакам тук да се качиш. Идваш. Три пъти идвахме без тебе да тренираме. Къде мчето? Ей, тук има бивак. Къде? Ей, тук отдолу. Равно писачливо място и са го градили с камъни. Бивак на върха.
Ай, Никола е той. Приближава върха. Кажи нещо, машина. Чакай малко да си отдъхна. Не искам да казвам сега. Като слезем долу, тогава ще говоря. Хубаво. Това не го искате, бе? Цакот за финал. Долу се за финал. Аде? Държи екстра. Chicas lindas! До мене? Какво има там? А? Какво има там? Дупка, ама. Лошо имам казан. Дупка, ама не е женска. Това ще напълни салоните. Да, да. Клип ли снимаш? Да. Похоро, say something. Something. No. Matza Искаш ли да полетим? Skashi de Politim. It's difficult to remember. Say again. Matza Skashi de Politim. Маце, искаш ли да Маце. полетим? Matze Skashi de Politim. Yes. This is right. Chicas lindas. Chicas lindas, something Bulgarian? Salud. Salud. No. En Bulgaria. На здраве, на здраве. На здраве. Гринчо ти? Аз? You have to say something in Spanish. Ще катерме ли утре? Спаниш. Къде я знам? Щом се налага. Добряче, ще катерме ли утре? Абе, Аз мисля, че не. съмнявам, че няма да е работата. Така ли? Само сега сме тук, защото Соте байно ни ти признават изкачването на Фицера, защото не е имало вятър и сега искаш да ни тормозиш. Той е вятър, студ. Аз ви казах днес. Природата ни даде да ближим, да ядем от средата на буркана хубав мед, а ние дойдохме сега да ближим капака тук. Да не ближим другото. Друго няма да ближим. Ама, Y nada, luego esto no pasa nada. Y se le están yendo las pilas, boludo. Hay que meterla adentro. Може да си вземем дремката тук и утре по живо поздрава. Лека надолу. Как се казва, кой откъде е? Adentro del polar. Cuando Black vemos que están ahí sonándose de miedo. Son grandes, ¿no? No son de... No, anda bien. Very nice. Bruno, please, This is Calafate bomb cake. please, I want to try Calafate bomb cake. please comments with colors. This magic. Full power. Está buenísima, Fem. May I? ¿Qué frutas? No. Detalle. Vamos a morir. Good. Chivo. Come, try this. Puedes hacer un Bring us, traigan una Una cuchara y ya está. cuchara. Коста, моста. мисля да го скрия. Тук тайни работи стават. Иначе бягай. Иначе бягай.
Чао, къде си? Гинчо? Резултатка да. Ама без да сърбеш, бе, това ще го дадат по телевизията. Много ма е дърт. Хубав човек, лоши работи в него не държи. Какво сте сготвили двамата с общо усилие? Никола е сложил много малко. Така ли? Почна да ми се меси в работата. Почнах да готвя. Ау, ако имаше това какао 3-4 джуанчета, ще е много яко. Какво джуланчета? 4 джуланчета в какао. Ама какви джуланчета? Човешки или свински? Сега какво следва? Имам нещо. Това манш. Охо! Нещо ще ядеме. Това е слонинка Жековка. Майко. Какво сега правиш? Бараш пък. Пак ще разсипвам. Какво беше? Надясно, надясно. Моя дясно, моето тук право нагоре. Надясно. Дясно по-лесно. Една чувахне тази цига. Къде? Соте и бавим, пак няма да признават, че скачваме. Виж, няма грам вятър за сега. Да дойдат те да се изкатерат, като не го признаят. Соте ще го признаеш, защото се е мъчил на този тур.
О, как е положението? Да, шефче. Като знаем, че за последно слизаме по пътеката, всичко е 6, а? Вече ме проблема. По-олекна ли ти? Се приберем да си видим жените, децата, родата. Остана още малко и Толкова беше. чак ме е кеф. Вече. С нетърпение го чаках този момент, не знам от кога.